23 часа и 7 минути. Освен Соня Колтоклиева, към която Евгений има очевидна непоносимост, лордът има още една истинска фобия – звукът от хрупкава храна в нечия чужда уста. Сината кръв на аристократа веднага кипва от дразнещия шум, непоносим за ушите му, като гръм от пиратка по време на следобеден чай. Не, само няма ми хрупаш или Еми, за тебе? Не. Ако обичаш, аз мога да се преместя. Тапанарите. Може ли някой да ти каже, че не иска да му се хрупа в тази секунда ти взима? Стопила в устата. Няма хрупа. Казах ви на двамата, моля, не дейте. Донесохте ги тук точно на бара, с моите лютеница да хрупате. Ами да ви имам випаджийството и всичко. Първо, лютеницата е на всички, тъй като ти поръча 250 грама, а тук сме оставили 500. Ваня, Първо да нито ти имам кажа... нужда от твоето адвокатство, нито от твоето съдийство. Не. Аз няма да се изместя от кухнята за това, че ти не търпиш хрупането. Няколко пъти ние го правиме. Ако теб ти е неприятно, аз също вхрупам в момента. Но няма как да се преместя приборите, за да отида в хола. Както и те са тук, значи, айде ако обичаш това хрупане, малко ти се съобрази също с нас. Не, няма да се съобрази. Тогава няма да стоиш тук при нас. Така ли мислиш? Ми така мисля, разбира се. Вижте да виж, че ще стоят точно тук, където си искам. Ей така, както ме виждаш. Нито повече ще видите марети, нито гъскет. Айде да видим, аз пък няма ли да хрупам. Айде, хрупай си. На теб ти отива. На тях не им отива. Не. Нали, малко... Трябва толерантност един към... Ами каква толерантност? Аз търпа много неща. Ти си хрупи, на теб ти отива да хрупаш. Точно така. Като повечето прасета. Ами то било време за лягане. Айде лека нощ на всички. Свине. Съжалявам много, но аз лично няма вече да се измествам за 10-ти път от тази кухня, защото те са дали вип стая, в която като му плече нещо да отиде и да се усамоти. Правилно. Той поне може да отиде и да се усамоти някъде, за разлика от всички нас. Тя, която няма един ден в къщата пълноценен, се обажда. С ефтината рокля, хрупаща марети. Ай сиктир. Чуй сега какво ще пиеш. Много е селско. Помолихте веднъж. Помолихте втори път. Не ме караш и вършат, че ние няма да се усетиш, докато започне. Помолихте. Не е необходимо да правиш напук. Не казвам ти, извинявам се. Защото преди да кажеш извинявай се, подхилихте съзнание. Не бе, не беше това. Айде, моля ти се. Стига глупости сега. Стига глупости. Ето. Щом това те удовлетворява, хрупай. Ти знаеш само да се подхилваш и само да подай газет минава от една компания в друга. Кажете къде е захарта и ще ви остава да се почивате. Ето. Викаш подхилва, че не си... Ами ти само това можеш, моето Ами ние сме се смяли да нещо... Ма не, ти на всичко реагираш с... Ей, снимка да ти гори като на овца. Ами това могат простите хора да се смеят. И да правят клюки. До сутринта говорихте с Соня, сега сте в Соня. Джаферович без проблем запали фитила на Евгений и сега е време хитро да замълчи, знаейки много добре, че Ваня Червенкова ще доведе тази битка до край. Задействал вихъра на злото, бившият футболист може да се оттегли и просто да се наслаждава на матчът на титаните. Всяка вечер не обиждаш на мишки, свини, бокулци, прасета, нали, което също не те прави, не те прави много възпитан и много голям мъж и достоинство, че имаш, защото ти сега му кажеш... Ваня, ти премина бариерата и се почувства силната, нали така? Евгений, айде да не си отварям устата, искаш ли? Моля, отвори. Искаш ли да не си отварям устата аз? Моля, отвори. Да, моля, отвори. Просто айде аз да не си отварям само устата. И така не крещи. Както искам, така ще креща. Това е лично мой избор, как аз ще говоря в тази къща. Тогава кажи какво. Защото ти прехвърляш наистина всякакви граници. Това, че се въртим всички около тебе и се съобразяваме, наистина не те прави човекът, който трябва да ни танцува Дайчовото хоро и Ганкиното върху главите ни. Защото търпя, с нощи ме нарече и свиня и прасе заради това, че аз ям зеле. Не съм те нарекал свиня. Добре,
Така ли каза? Свине. И си тръгна от Ема тук. свине не означава свиня. Добре, а как точно ми отива, че аз хрупкам? Какво точно ме прави в твоите очи и каква точно ме прави след като хрупкам? Но да им вземеш маретите, брускетите и да ни наречеш свине, нали? Хрупкайте на вас ви отива свине такива и се тръгваш, съжалявам. Нито те прави лорд, нито те прави мъж. Ще да говорим неутрални неща. Да, можем да Ти си каза говорим за каквото плет. мислиш. Искаш ли? За английски ластик може да си говорим. Няма нужда да бъдеш саркастична. Нито ти отива, нито ще търпа За дълго. това пък на теб ти отива и ние сме длъжни да ти търпим сарказма. Така Ами ли? не ви карам. Тогава и аз не трябва да ми Реагирайте. търпиш моя сарказъм. За борбата ще е с зъби и ногти. За какво? За финала. Защо? Ами защото сега За се какъв отпусна финал? много изведнъж, прекрачи прага и се отпусна. Не ме карай да го Започна да прекрачвам разпореждаш. повече. Аз да разпореждам какво? По принцип, изведнъж стана много ефективно. Само не ми вкарвай думи и не инсинуирай обстановката. Това, което аз виждам. Отпусна се, вика до финала ти. Добре ли се? За кого се борим и за какво се борим? Нямам Ти представа. бориш ли се за нещо? Аз съм спечелил преди да вляза, скъпа, така че Със сигурност. моята печалба е в кърпа вързана за това, което аз съм искал.